Здравейте хора, аз съм Ден Симпар и днес ще направя кандидатура за сервера Bombcraft SMP се води там. Сега нека преминем първо към къщата. Ето го дизайна отвън. Как изглежда отвън? Как изглежда отвън? Всичко е правилно на ръка. Ако Митко бомбата поиска да покаже доказателство, имам го на клип, но стана много дълъг, някъде час и половина. Не ми се занимаваше да го рендам. Просто, да. Това е дизайна къща. Сега ето го вътре, съвсем просто. Просто е така. Та, нещо като лоби. Лоби пък и аз. Портман, то да знам. Друго тяло. Разно нещо. Така. Спалня. Ало. Така. Тук мислех да има... Тук мислех да продължа надолу за чест рома, но съвсем не помислих, че съм на супер флат уралт и ако скопая надолу ще стигна до бедрок, няма къде повече да отида. Да, да, сега. И сега тук съвсем прост чест рома. Не ми се занимаваше да го правя много голям. Планината е строена напълно на ръка. По време на пипа направих само така отпред планината. От другите три страни не бях направил. И сега бях почнал да снимам, но не видях, че е спрял правца да снима. И да нямам на клип как го правя от другите три страни. Сега да го покажа. Така, тук се влиза някакво хоче. Странно, хобит. Картинки, ало. Така, пътечка, лава. Така. Ender chest, furnace, crafting table, да. И тук вече chest трова. Малък chest room. Да. Там ми остана място и не знам какво ще тях да го правя. И служи го, да. Плата, готвен изглежда. Тук не ми се занимаваше да слагам неща в Python фреймовете. И просто да, ако искате примерно тук да има само Cobblestone, си нареждате Cobblestone или само дърво, слагате така дървото и слагате навсякъде дърво, примерно тук само бутони или някакви такива работи подобни и така. И слагате и си ги видите, примерно тук каска и слагате каската и така. Хора, ще кажа някои работи за мен сега. Аз съм Никола, на 13 години съм. Да, играя Minecraft от 2011 година. Не разбирам от Redstone, мога да стоя добре. Платежно способен съм да правя тази SMS на 24, имам правилен акаунт. Да, това беше всичко от мен. Това беше всичко за кандидатурата. Аз бях Ден Симпар и чао! И да, хора!